Венецуела даде на временно управляващия американското посолство Шарше Дефер Тод Робинсън и на неговия заместник Брайан Аранхо срок от 48 часа да напуснат страната. Como presidente de la República, като президент на републиката обявих Тод Робинсън за персона нон грата. Определям срок от 48 часа за неговото оттегляне, както и за това на началник отдела по политически въпроси Брайан Аранхо. Решението идва само ден след като държавният глава на Съединените щати Доналд Тръмп обяви нови санкции срещу Венецуела. Вашингтон предприе мерки след преизбирането на Мадуро на президентските избори, които се проведоха в неделя. От тогава напрежението по оста Вашингтон-Каракас ескалира. Според Съединените щати, изборите във Венецуела не са били демократични. Министерството на външните работи на южноамериканската страна разкритикува новите санкции, наложени от Съединените щати и ги нарече престъпление срещу човечеството.